Здравейте, дами и господа, аз съм Илке и сега ще снимам шестия си клип на Hero Zero. Нека започваме. И сега ще видя тук съобщената с видео. О, двама играчи имам. Не. Стига с това тъпо хълцане, бе. Да правим мисиите. Стига, бе. Много тъпо. Днеска преди 2-3 часа почнах да хълцам и не мога да се спра. Това е много досадно вече. Стига да е. Нека да... Стига вече, бе. Сега с стоките. Ако има леко поклащане, например така нещо, знаете, че това е от моето тъпо и много досадно хълцане. Ето пак. Мале, това хълцане просто... Струва ли се според вас, бе? Струва ли се според вас? Дали се струва според вас? Искам ви мнението, моля ви. Искам да ми коментирате със сигурност дали го купя. Ще послушам първия човек, който ми е отговорил. Моля ви. Когато видите клипа, ще наистина там напишете дали го купя или не. Идвам сега се предахълцам. О, не, бе. Изглежда това няма помогне. Да нападаме малко. Забелязах, че миналия клип, т.е. петия, е станал доста бърз, но доста хора са оклеяли като са първи ден. Стига, бе, много досадно хълцането ми. Стига, бе. Ето вече да набием. Да се бием сега. Да побеждам малко. Да вземем малко точки в лигата. Мая 1 ще закупи от легендарния 2.
размазване. Тук после. Сега да се направя тук, ако успея да. Yes! Страхотно. Без много изпера нямам предмет за купуване. Тук тя. О, 170 ниво. Тук няма го бия това. Много досадно. И тук чакай, че го направих, бе. Да видя през дигнал голямо ниво, но не направя кой знае какво. Ще изчакам атаките. Този клип само 6 минути вече. И половина, този значи ще ми е най-дългия клип. Ще изчакам да станат атаките. Те са днес 12, пък сега е точно 12. 5 минути най-късно ще стане. Не. Ще загасям, че ще спреси към мен клипа, нямам достатъчно памет. Ще ви помоля да се абонират за мен и чао. До виждане. Чао.